Нашата Алекс се впуска във всякакви предизвикателства. Вече си имаме Bear Grylls в екипа. Записа се на курс по оцеляване в дивата природа. Нямам търпение да видим сега какво ще ни покаже. Обикновено денят започва с чаша кафе. Днес обаче вместо това имаме кал, карта и един инструктор, който твърди, че охлювите били пълни с протеин. Започва курсът по оцеляване, заедно с Пламен Пенев, човекът, за когото този път е започнал още преди много години. Ще ми разкажеш ли за тези два инцидента, които така малко или много са определили знанията ти за този курс по оцеляване? С ледената вода беше по време на риболов. Да, леда се струши под краката ни. Аз бях с един приятел. И така, и паднахме във водата. Започва една борба да се опитваш да си смъкнеш над водата. Да, то проблема е, че вътре при теб плуват и парчета от самия лед, който се е счупил наоколо и е наистина стресиращо. Самата вода, тя направо те прерязва. Събуждате рязко. Да, много рязко се събуждаш. Като излязахме, безславно, така бързо се движихме, те панталоните замръзват по тебе. Другият инцидент, който ти се е случил, като си бил малък, падането от скала, след този ли беше? Да. Аз се катерих, то се нарича солово катерене. Хващайки една скала, то се измъкна, но казва се на катерачен език чекмедже, просто една скала се измъкна и полетя надолу и аз изпаднах. Но изпаднах на прак, не съм падал всичките тия метри надолу. Ударих се тук таза и бедрения мускул и то болката в началото беше така, че те препарира, ти не мога да мърдаш, нали си се оплашил. Сериозна контузия ли беше? Ами не, всъщност нищо ми нямаше след това, но в момента ме болеше като паднах, но по-скоро бях оплашен. От тогава до сега Пламен е натрупал много опит, който предава на курсистите си. А те могат да бъдат на всякаква възраст, дори 5 годишни. Курсът по оцеляване в дивата природа включва както основни неща, като разпъване на палатка и палене на огън, така и стрелба с лък, изграждане на заслон, скок пандюл и какво ли още не. Сега ще ме научиш да се ориентирам по карта. Компаса и картата работят заедно, тъй като сега, ако просто имаме компас, ще знаем посоките на света, но това няма да ни даде никаква друга информация. Тези кафевите линейките се наричат хоризонтали, ето тези, и те ни показват релефа на планината. Тук, примерно, където самите хоризонтали са по-близко една до друга, означава, че е по-стръмно. Виждаме пътеките, алеи, пътечки, черни пътища, всички хижи, заслони. И да, ние сме ето тази част, това езерце, тук, плажа. Сега вече слагаме компаса. Да, завъртаме картата по компаса. Компаса той си показва север. Добре. Ето червената стрелка. Ама на картата север е натам. Точно така. И трябва да го направим ето този север, тук, да съвпадне с този север. И винаги нагоре е север на картите, винаги, дори да не е написано. всяка една карта, която държиш, дори да не е написано, тук отгоре е север, ако нали четеш така надписите. Че ако искам да тръгна към Княжево, Владая или към някои от обектите в планината, които са в тази посока. Добре, значи при всички положения, ако тръгна към Владая, то ни е на северозапад, значи тръгваме натам. Точно така. Добре, ще стане човек от мен. Евентуално. Тръгнали сме в гората, неподготвени, нямаме вода, супер жадни сме. Какво правиме? Търсиме река. Да, не си имаме. Търсиме река и потоци. По нашите планини имаме много реки и поточета. Като цяло, почти винаги човек може да намери някакъв източник на вода. Да. Ако походи известно време, ще намери вода. И се чува надалече. Въпросът е какво го сипваме обаче. Какво сипваме? Да. Може да пиеме директно от потока, ако нямаме някаква съдинка. Ако имаме съд, в който напълним вода, си пълним вода. Добре, как знаем дали е чиста обаче? Ако имаме някаква представа от мястото, сега ако примерно над нас има хижи или има населено място, или има някакви възможни източници на замърсяване. Да, възможни източници, тогава водата няма да е чиста, най-вероятно. За целта може да преварим водата, можем да използваме таблетки. Освен готови таблетки за пречистване на вода, можем и сами да си построим филтър от няколко слоя. Трева, едри камъни, пясък за обиране на по-фините замърсявания и накрая въглен от огъня ни. Той действа подобно на активния въглен, който се пие при проблем с стомаха.
А като говорим за стомах... Аз друго, освен по болечки в гората, освен ако случайно не може да си хванем зайче, но едва ли. Да, с лова нещата са сложни. Нали няма да ме караш да ям Връщаме се гасеници? на мекотели. Има един прекрасен деликатес. Ето даже аз вече виждам там един приятел. Я да видя сега, кое наричаш деликатес? Ох, добре, ще си представя, че Ето. сме в Париж. Да, представяме си, че сме в Париж. Хората плащат сериозни суми, за да опитат там охлюви. Сигурен ли си? Да, 100%. Добре, айде. Тук имаме много белтачини. Също така земния червей, който не е много труден да се Имаме открие и почти много слуз. навсякъде. Искам да ти кажа. Има слуз, да, ами ние ще го сготвим охлюва, няма да е така слузист. Магнезиевата запалка е хубава с това, че дори да паднеш някъде в вода, се намокриш целия, Да. тя работи. Ако изграждаме някакъв бивак и ще оставаме, трябва да го съобразиме така, че да не е много близо, да няма дървета над нас, които могат да се запалят от топлия въздух, да е на чисто място и да имаме вода, за да го загасим. Ако нямаме вода, пръст, земя, пясък, Какво си подготвил? брезова кора, която всъщност е една от супер горивата в природата. Добре. Тя е развива много висока температура на горене. Това е парче дърво от бор, смърч, от всяко иголисно, което съдържа смоли в себе си. Да. И смолата също е супер гориво. Сега идеята тук е да направим много малки финни стружки. Това е подготовката в общи линии. И ето, вече имаме естествени материали, имаме пламъчета. И сега това, което може да направим, е да поднесем тук отдолу под тези клечки. Ето да не кажеш, че само мързелувам, сипвам вода. Браво! Колко време ще им трябва да се сготвят? Това е рецептата ти за яхния от охлюви. С това слабо огънче ще ни отнеме доста време. Ние даже може да си опънем междувременно и един заслон да си направим. Да, мога да направим някакви други неща, докато водата заври. Аз съм разпъвала детска палатка. Добре, ми тя тази Брои ли се? Да, брои се. Добре, окей. Колко е голяма? Тази е двуместна за Добре. двама души. Имаме един пласт, който спира дъжда, нали, или хладния вятър. И имаме този пласт отдолу, който спира насекомите и Ясно. с мрежичка. Вълци спира ли? Не. Но опасност от вълци няма по нашите географски ширини. Скоро не е имало такова нападение. Добре. Така. Колко Тази приключения е виждала тази палатка? много. Била е на разни места. Добре. И почваме от пръчиците. Да, ще са нужни, нали, рейки. Рейки се наричат, не пръчици. Да, наричат се рейки, не са пръчици. Ого, тук намерих и вечеря. Добре, благодаря ти, аз днес ще паствам. Много си мил. Така, добре. Тук опънахме палатката и заваля. Да, тъкмо на време. Независимо от дъжда обаче, ние продължаваме със следващото приключение. Преминаване по въжен мост. Това е, ако трябва да се премине от някъде, Да, където не всички хора могат да преминат, един винаги трябва да може, за да мине, да сложи въжето така и да помогне на групата, нали? С тази цел се правят Точно тия така, неща. да. Добре. Тези въжен мост, алпийски тролеи се използват за това от експедиции основно или при спасителни акции. Дори това упражнение се оказва недостатъчно като време, за да се сготви нашия охлюв, което обаче по никакъв начин не притеснява Пламен. Охлювчето, малко алангле. Хоп. Трябва да си много бедствен, за да го изядеш това. Защото да стоиш 24 часа без никакво ядене и се налага вече да се мобилизираш тялото, за да го накараш да прави някакви неща. Сега ще го разбия, няма как, трябва да го изкарам от шурупката. Да.
Съответно, яде се това нещо от охлива. Самия мускул. Това е сивичкото, красиво. Да, сивичкото. Много слузесто бе, Пламене. Слузесто е, да. Слузесто е. Сигурен ли си? Да. Как е? Нормално, само му липсва. И има един детал при охлювите. Те единствената кост, която е освен чурупката, отпред имат една малка костица, с която гризат трева. Личи си, че си изял много охлюви. Ето, че и днес оцеляхме. А какъв е извода от деня? В дивото не ти трябва интернет, нужен ти е само добър водач, малко инат и може би още един чифт чорапи. До следващото приключение!